Здравейте, приятели! Тези от вас, които ме познават, знаете, че се занимавам с органично земеделие. Последните 6 години бих казал. И днес искам да поговоря за много интересни неща. Малко история преди 80-100 години, как са били нещата и как са днеска. Ще кажа доста интересни неща и факти. Останете до края. Ако ви харесва какво говоря, разпространете го, абонирайте се. Нека да достигнем до повече души, защото нещата са реални и са факти. Знаете, тези от вас, които ме следят в канала, че имам доста клипчета как се отглеждат органични зеленчуци, но първо ще покажа малко история, интересни факти, както ви казах. И после пак ще ви кажа няколко техники за отглеждане и ще ви дам примери. Значи, какво забелязваме последните години? Повечето от вас го знаят, нали, трябва да ви го казвам. Аз съм на 36 години. Израснал съм в града, малък град, но сме имали животни, отглеждали сме. Това вече няма как да се случи дори в България. Живея последните години в Щатите, 16. Доста години съм тук. Ще ви кажа какво ви ги казвам тези неща. Виждам разликата какво се случва в България. Вече да имаш кокошки ще се обадят на полицията. Яденето, за съжаление, е същия боклук като тук. Това е правилната дума да се изреза, защото не намирам друга по-подходяща дума, колко и вулгарно да е. Хранят не, ама наистина с пълна отрова. Като кажа пълна отрова, защото за хубаво или за лошо аз имам достъпа до интересни неща, които съм виждал, благодарение на това, което съм правил тук доста години и съм обикалял. Пак искам да ги... Не съм ви казал тия неща, а днес съм решил така да ги споделя, защото пак видях нещо и доста се възмутих. Значи до 1942 година, до края на Втората световна война, не са се използвали тези минерални торове. Кои са тези? Азот, фосфор, калий, калций, магнезий. Те са 86, мисля, че бяха елементите, микро и макро елементите. Ние можем да си ги добавим по органичен начин, но защо вече не ги добавяме, както е било до преди 80 години? Защото 4 големи корпорации в Щатите държат пазара, който миналата година е бил на 13 билиона. Това даже не знам как се пише тази цифра. И виждам много неща и, както ви казах, възмутен съм и затова го правя това клипче. Гледах тук една статистика. Тези от вас, които знаят английски и искате да ви пратя едно клипче, ви го напиша, може да го гледате. То е на английски цялото. Доста интересно. Като го гледах, ми се наежи гърба като на котка. Статистика. Значи до 1942 година в Щатите са почнали нали знаете, преди това е била големата депресия, не е имало храна, хората се изхранват. 1942 до 1943 година за една година са накарали около 20-30 милиона да си произвеждат храната сами. Казвали се им Victory Gardens или градините на победата. Около 40% от цялото население в Щатите тогава са си произвеждали храната. Не защото, а в България знаете, там са били 99,9. Не защото им е харесало или си искали, защото не са имали финансовата възможност. Но са ги отглеждали нещата по органичен начин. Не като сега с тая химия. Минералните торове не са най-хубавите, но не са и толкова вредни. Като пестицидите, хербицидите и фунгицидите, които пръскаме. Те са пълни отрови. 75% през тези години също добавя, 75% от населението тук са правили буркани, земнина,
по същата причина, защото са нямали. И сега излизат тук двама души и казват: абе, света има много души, 9 милиарда са, не могат да се изхранват. Това е най-голямата глупост, която съм я чувал, защото аз не цялата храна, но доста храна си произвеждам лятото и знам колко мога да се произведе от 1-2 квадрат. Така, това е като история, като основните неща. След като вече, както ви казах, войната свършва, остават им доста бомби. Амониеви нитрати, амониева селитра, както е известен в България. Тези, които са по-големи, знаете как правихме, аз помня като дете как сме правили бомбички, как сме правили димки, като разградим азотния тор. И те се чудили какво да го правят този тор. И какво ще го правят? Ще го продаваме на градинари, тук на земеделците. Тук земеделците са не на 90%, на 1000% са вързани с държавата и просто така са ги докарали, за съжаление, на прошка тояга, че ако не следват какво им кажат, ако не садат семената, които те им продадат, ако не ползват пестицидите, които те им продадат, те не могат да изкарат никаква реколта. С тези генно модифицирани нещата са доста зле и тези неща, които ви казвам, аз съм ги прочел, видял съм ги, не си ги измислям, нали, нямам толкова голямо въоръжение. Преди около 7-8, да не кажа 10 години, съм гледал едно клипче, че остава на почвата. Знаете, тези от вас, които ме следят, съм правил доста клипчета за почвата. Остават около, мисля, че беше тогава 55 години. И сега за това последните 10 години бих казал, не 20, доста, защото знаят вече, че няма почва. Това е структура, това не е почва ние, което имаме, затова имаме толкова много болни растения. И затова една от причините, задавате ли си някоя въпроса, защо преди 10, 15 и 20 години е имало нашествие от скакалци, а сега в момента няма? Сега ще ви кажа защо. Защото 60-те години растенията са били много по-здрави. Какво означава това? Има определени нива и определени видове насекоми. На насекомото хранителната система не е толкова развита като на човек. Например, при листната въшка почти няма. А скакалеца му е доста развита. Затова той е на най-високото ниво. Какво означава това? Не може да... Ако отиде при здраво растение, насекомото, то не може да обработи растението, не може да пробие, защото има тъкани. И затова, какво правят повечето насекоми? Отиват при болни растения, за да могат да пробият целулозата по-лесно. А скакалците, казах ви, скакалците да се върна. Скакалците са най-високото ниво на веригата. Те са 12 по Брикс. Когато се докара едно растение, 12 по Брикс. На листата. Какво е Брикс? Това е захарта на растението в листа, а не в плода. Когато стигне 12, тогава растението е на прага между почти съвършено и да не може да бъде нападано от насекоми и от гъбични заболявания. Защото е здраво. Както при хора, така и при растенията. Здрави хора не се разболяват. Също нещо е при растенията. Здрави растения не се разболяват или боледуват по-малко. Но тези неща не се коментират вече, за съжаление. Много е грозно. Виждам, както и казах, разликата преди и сега, но вече нещата, които ги виждам, супер много почват да ме... Колкото така, нали, ставам на възраст и аз, нещата почват да ме дразнат, да ме ядосват и съм си поставил, нали, за себе си до макс следващите 15 години заради моите деца. Отивам и си живея на село, както съм си живел преди в града, с животните. Тук преди имах доста голема двор с къща около 40 декара. Гледах доста неща, но трябваше да се преместим, както и да е. Но това нещо пак ще го направя. Се преместя. Просто няма как, защото децата са малки в момента. И имам още 15 години, така да кажа, сила, докато стана на 50 и нещо.
И след това вече приключвам, искам да съм извън тази матрица. Тук какво се случва? Какво ще ви кажа? Интересни факти. В Средна Америка е имало... Всичко е било тук, нали знаете, и закона Мустанг, законете. Те са били по централните щати. В момента всичко е изрезано. Няма дървета. Почти. Тук там е около рекичките, някъде такива малки поточета. Всичко е изрезано. Защо? За да могат да гледат. Да отглеждат царевици. Едва 4% от територията на щатите отглеждат царевица, а най-големият производител в света. Вие може да си представите размерите, колко са големи и мащабни. Но не е проблема, че отглеждат. Проблема е какво се получава с почвата. Същото нещо е при хората. Почвата никога не трябва да бъде гола. Ето сега ще ви завърта камерата и ще ви покажа в природата от среща. Днеска доста приятно тук времето. И... Вижте, какво се случва тук в природата. Почвата тук е гола, нали, виждате, защото я косът. Но пак има тревичка. Но вижте в природата, самата природа, как дървета са застанали едно от друго, растат, хранят се. Вижте листата отдолу, вижте плевелите, колко много трева има. Какво ви показвам тук? Сещате ли се? Вижте хубаво. Показвам ви, че почвата не е гола. Значи, щом в природата е така, и при нас трябва да бъде така. Значи ние сме по-умни и хитри от природата. Така ли? Не мисля. Тъй, каква е идеята? Сега ще ви дам малко детайли. Какво се случва? Когато... Само малко си преместя камерата. Какво се случва? Когато оголим една почва, става много топло. В момента тук около 30 градуса. Аз съм в момента в Тексас. Северната част. Тук е страшна пустиня, както и да е. Какво се случва? Оголва се почвата. Като се оголи почвата, микроорганизмите умират. Знаете, че има живи микроорганизми. В една лъжица има повече микроорганизми, те са милиарди, отколкото в една лъжица, ви казвам. Отколкото почва. Има повече микроорганизми, отколкото почва. Това са така нещата. Мога да видите, правил съм клипчета, показва се микроорганизми под микроскоп. И какво се получава? Убиваме всичко. Знаете, като има слънце, водата се изпарява и така се получава перфектната пустиня. Та какво ние можем да направим? Много пъти съм говорил. Винаги почвата трябва да се покрива. Тук какво са правили? Преди години. Трите търви. Ако сте чували за този метод. Перфектният метод. Значи хората, ние им казваме, че не са били развити, но това е пълна глупост. Хората са били 100 пъти по-интелигентни от нас, за съжаление. В момента ние изобщо не живеем сред природата. Ние сме се отдали на удоволствието, за съжаление, но както и да е. Какво бихме направили с тези покривно? Какво му служи? Пшеница, ечемик, боб, люцерна. Не е нужно, значи вие имате реколта, да кажем, ако сте в полевъдите и отглеждате картоф или 2 реколти имате. Зимата нищо не гледат. На никой нищо не... Косва, но не е много, нали? Вместо да купувате НПК-то, какво мога да направите? Вземете една сеялка, знаете, че вече много се използва дума no tilt, която на мен изобщо не ми харесва. No tilt какво означава, че не трябва да се оре. А какво прави? Има една брезда, само прави брезда в почвата, вкарва семката и продължава и така. Като ги съседите тези неща, ако е чимик, аз дома си правя на повдигнате лехи с чимик. Защото е хубаво. Като израсне растението, аз не го събирам, няма да правя хляб или нещо друго. Просто го режа. Като го режа, вижте, знаете, чимика метър, 1,20 м, може и повече достига. Какво става? Ляга и получавам безплатна органична материя. Не е нужно да купувам азот, фосфор, калий. Ето ви един начин, който вие може да практикувате дома в оранжери
безплатен. Това е един от начините. Вместо да вкарвате толкова много оборски тур. Хубаво е, в началото трябва да се вкара. И пак ви казвам, тези неща, които ги имаме тук, тези почви, това не е почва, това е пясък. Не се заблуждайте, това са частици пясък. В една хубава почва, аз съм ви показал клипчета. Там има живот, там има черви, има влага. Микоризата. Последните няколко години говорят хората за микориза. Какво е микоризата? Микоризата е гъба. Какво прави тази гъба микоризата? Микоризата, но трябва да имате благоприятна почвена среда, за да има тази гъба там. Вие може да я вкарате, продава се, но и да я вкарате, ако няма благоприятна почвена среда, тя пак ще умре. Затова направете си първото благоприятна почвена среда и след това я купете и я служете. Те сами ще си дойдат и други микроорганизми, и гъби, и нематоди, и протозои, артропац. Това е едната от стъпките, които може да направите, която аз правя и нещата наистина се получават. Първите 15 см, аз съм го казвал, в почвата има аеробни микроорганизми. След това, следващите 15 надолу, значи 30 см, като влезем, са анаеробни. Едните са с въздух, другите са без въздух. Какво означава това? Отгоре дишат с въздух тези микроорганизми, отдолу са без въздух. Орем, например, какво правим? Обръщаме им почвата. И какво ставаме ние, като отидем, аз с този къс ръкав, като отида в Антарктида? Умираш. Ще умреш от студ. Същото нещо се получава с микроорганизмите. Ние убиваме почвата по този начин. С тези системни минерали, които слагаме, не системни минерали, извинявам се, с тези минерали, които слагаме, системни хербициди, иска да кажем. С тези минерали, които слагаме, ние убиваме почвата. Какво слага, като слагаме прекомерно количество азот? Азота за какво е? Ще кажа доста интересни неща. Азота за какво е? За листна маса. Растението да върви, да прави целулоза, да прави клетки. Подвижна молекула. Какво означава подвижна? Молекулата се движи и не спира. Докъде? Докато срещне питейна вода. Какво прави? Отива и я убива. Защо я убива? Защото питейната вода има кислород вътре в нея, благодарение на течението на микроорганизмите. И като влезе азота, защото трябва да направи химията, трябва да направи процеса, така убива водата и затова вече нямаме и питейна вода. И това не го взех. Купуваме минерална вода от шишета, за съжаление. 1 литър стана колкото 1 галон бензин. То е смешно, но живеем в такова време, нали, за съжаление. Но е факт. Какво бих ви посъветвал да направите друго? Косите, тези от вас, които живеят в село, да кажем, нали, или имат голям двор. Тревата, която се коси, не е нужно да ги изхвърляте. Защо изхвърляте? Вие изхвърляте органиката. Тези от вас, които знаят, аз последните няколко години, и преди се занимавам, сега вече това ми е бизнеса като цяло, озеленяването. И последните няколко години доста го продавам на клиентите си органиката. Те виждат, че нещата се получават. Супер много се радват, че не използвам никакви торове или минерали. Много малко. Използвам много малко. Супер много са намалени дозите. Това е начинът, който е бил преди 100 години. Ние трябва да се върнем към този начин, ако искаме да оцелеем. Защото след още 20-30 години нещата ще станат много зле. Ето за тревата ще ви дам един пример. Не за тревата, за пушенето. За тревата, за градината. Това нещо съм го учил. Мисля, че не искам да твърда, но аз го знам, че съм тесен специалист там. Получават ми се нещата доста добре. Какво се получава? Какво на мен ми продават? Ето ще ви кажа на мен какво ми продават. Аз като отида в магазина аптеката, то не е аптека точно тук, те ми дават един такъв лист. И ми казват, ето това продай на клиента. Имаш 6 до 7 стъпки. Какви са стъпките? Сега ще ви ги кажа, давам ви го като пример. Какви са стъпките?
Първата стъпка. Нали, на пролет тури се с повече азот и повече желязо, защото тревата обича желязо да има, да може да става тъмнозелена. Азот за листна маса. След това се слагат едни пестициди за плевелите, хербициди, и има един фунгицид, който слага за гръб. Гръб контрол се казва. Това са едни черви, които дадат корените на тревата. И след това, вече като дойде лято, слагат, зависи от сезона, нали, дали е кой месец, дали е юни, юли или август, се слага различни дозировки на азот, фосфор и по-малко калий. Но трябва да има повече желязо, както ви казах. Но, последната стъпка, като дойде есента, какво се прави? Слага се лайм, вар, гасената вар. Значи ние не храним почвата, а ние храним тревата. Пълна глупост, пълна грешка. Това съм го спорил и с много преподаватели в университета. Продават ни какво прави тази вар. Значи ние изграждаме нещо от май до септември и слагаме вар. Варта какво прави? Убива всички микроорганизми. Ако искате на времето как са италианската мафия, какво са правили, ако искате да изчезнете, слагат в негасена вар и изчезват. Значи ние какво правим? Даваме пари на вятъра. Давам ви го като пример. И сега последните години ги стимулирам да правя органични неща. И хората са супер щастливи. Даже в момента продават косачка, която вече не събира тревата. Тя ga фърля, но я режи много наситно. Да може да не се вижда. Нали, на хората, защото тук дворци са направени, да не ви казвам, дворци са уникални. Няма право на прашинка да има. Такива са нещата, нали, това е стандарта. Но хората купуват, не се оплакват. Много пъти слагам оборски тор. Казват ми, например, с 1-2-3 месеца, че мириши. Но никой не се е оплакал, защото знае, че не ги лъжа. Виждат резултатите, виждат нещата, да и са очудени от резултатите. Та дадох ви днеска, нали, примери за органичното. Ето, казах ви за от един от методите. Друго какво мога да направите? Тревата, ето където ви сега говоря за нея. Събирайте, правете копица, правете компост. Имам супер много видеа. Съм ви показвал за компост. Тревата. Там е важна пропорцията. Може да влезете в канала, сега няма да влизам в детайли. Може да влезете в канала да видите клипчето. Имам няколко клипчета за компост. Може да видите точно как се прави. Има различни видове компости, аеробни, анаеробни. Може да го видите това нещо. Нали? Да го направите и да видите резултатите. Аз ги виждам моите резултати. Аз съм ги видял. Нещата наистина се получават. Сега ще ви кажа аз какъв проблем имам с моите повдигнати лихи. Когато я сложих миналата година, тя беше само тор, оборски тор и трици. Това имах, това намерих, това взех без пари. Не съм плащал нищо. Аз не давам 1 лев или долар, както искате да го казвате, вече няма лев, 1 евро за почва. Значи всичко може да си оглеждате без пари. Но какъв беше проблема? Добива не ми беше голям. Почвам да си задавам въпроси. Защо не ми беше голям добив? Каква беше причината? Листата бяха здрави, имаше доста листа маса. Нямах толкова много минерали вътре в почвата. И аз като повечето хора викам, плаши се, викам няма добив, давай да слагаме минерални торове. Да, но не. Какво си направих? Взех оборски тор. Сега ще кажете, не мога да намеря. Ама мога да намерите. Който има желание, ще намери. Какво направих? Взех оборски тор, сложи го в един голям бидон, разтвори го, PPM метра, правя съм пак клипчета за този PPM, парс пер милен, който мери твърдите частици във водата. Сложих всичко правя на око и само с PPM метра. Например, ви давам, слагам една кофа 20 литра пресна оборска тор и слагам, да кажем, 3-4 кофи вода. Може да сложите и коприва и други зелени